As casa boom, wow, what you gonna do now? Целият квартал вече забегал и каза boom, wow, what you gonna do now? Целият квартал. Здравейте, YouTube зрители, аз съм Бизнес БГ и вие сте в четвъртия епизод с поредицата ми Minecraft свят 1. Сега ще поспим малко. Трябва да убият. Така, както виждате, съм си засял малко саплинг. Така, взема и експито, дигнал съм нива и както виждате съм направил нещо доста важно и то е, че съм си построил къща. Може би ще взема това, тук що ми удари нещо и ще го спукам бой. Така, 10 чиничка. И сега вече трябва да легне да спи. Така. Така, да се извиня първо, че не съм снимал доста време. Просто бях заед. В смисъл аз снимах, но не на Майнкрафт. Първо ще направя нещо. Понеже все още не съм разбрал как да взимам, как да правя дървена ограда. Това, което ще направя сега е нещо малко по-различно. Чуйте се какво има вътре, вътре има овца. Вътре има овца, както и тя се движи, няма да се измъкне. Така, нека да струшим това. Вътре е тъмно, едва ли ще се спалнал някой букук. Ето е частта, знам, че е но ще стане повече евентуално. Да струшим тук вече. Тя не знае какво става. Така, понеже не става обърбяна. Но тя как е взяла? Ето е. Значи явно съм пропуснал нещо и да съм. Сега вече няма да избяга, надявам се. Извинявайте, че не говорих, ама просто бях под напрежение. Исках да вкарам тъпата овца на място и сега ще направим кирка. Ще направим една порта сел и ето така, така. И нека да го строиш и това.
И така, да кажа отново, извинявам се за това, което се случи, че не успях да снимам. Наистина се извинявам. Може би сега в празниците ще има период, който няма да мога да снимам, тъй като няма да съм в града. И другото, което е, че нямам има в града ми, може би ще ходя на концерт, заради което се извинявам и съжалявам, че няма да мога да качвам клипове, но ще направя няколко клипа предварително и ще ги кача преди да тръгна. Трябва да карам още една овца. Така. Сега отивам да нося другата овца. Сега ще отива при нея. При тъпата овца. Дето я оставих някъде тук. Всъщност аз я убих. Да, се убих, сигурен съм. Не съм толкова прост. Може би този клип ще е малко по-дълъг, тъй като скоро не съм снимал, ще го направя някъде към 20 минути. И отново ще се извиня за това, че не съм качвал. Тук има тъпи крипъри, които не ми харесват. Може би ще вижда по-добре тук да направя къщата, тъй като тук има голям избор от овце. Няма значение. Добре, ако и двете овце дойдат, ще е много по-добре за мен. Чакай да капне малко. И ето овцете сега може би няма да се върнат. Вземам само едната овца, не ми трябва повече. Последния път за няколко минути успя да вкарам тъпата овца клетката и вкарам ето на овца събагляса там. Вкарам ли един път тази овца там и започва размножаването. И по този начин ще разширявам. Също така, може би ще преместя, скоро може би ще преместя фермата. Мисля, тя пак ще е до къщата, но може би ще е там. Тъй като съм твърдо решен да я направя много голяма. Целта е да не пане във водата, защото ако пане във водата и направо не знам какво става. Ако направя маймуна. Къде отиде? Какво прави направо? Толкова да ме изнервя. Ето точно заради това така не можа да не падне. Така тя скачи горе. Ето тя идва. Значи стигнали до тук, почти съм там.
Ела така, моето момиче. Ела, ела. Айде, Котю. Ела. Ох, Котю. Надявам се да ме чуете добре, но ще извинявате, ако ме чуете слабо, но просто аз говоря слабо, тъй като е малко късно вечерта и реших да снимам заради вас. Защото все пак това ще е много тъпо, ако ви оставя без клип. Видяхте джумповските ми умения. Може би тя няма да може да излезе от тук. Имам идея. Дай се пробвам да я направя. И ето тя тръгва отново с мен. Ето на време. Тук не ще се стъмни. Може би още в този епизод ще си направя ножици, за да им бръсна. Не знам как са тия гълни зомбите. Само погледнете на колко метра се мятат. Така някой взема тук тексти. Сега ще има вътре. Може би ще се наложи да... Така, аз повече от се няма вкарвам. Може би само ще разширя. И нека да започнем с умножаването. Ето го правя, що го правя. И да. Пуснах едно малко, сега като порасне не е още такова. За къщата. Доколкото се сещам, трябва сега да доправя, тъй като имам може би още следващият епизод. Значи, следващия епизод като снимам, ви обещавам, че може би всички ковчежета ще бъдат, всичко от ковчежетата ще бъде пренесено тук. И може би ще съм оглемил и преместил фермата, което е плюс за нас, тъй като ще влизат по-лесно. И така. Не искам да си мислите, че ще правя квадратна къща, тъй като както видите, точно си личи, че ще правя квадратна къща, но няма квадратна. Ще изслагам в смисъл, първо къщата ще е на 2 етажа. Другото, което е тя това, което направи, беше наистина тъпо. Така. Просто подготвям къщата за втория етаж. Все още не съм решил откъде ще се отива за втория етаж, но може би ще... Не съм решил как ще го направя. Може би втория етаж ще го направя честрум, а долу ще го заведа. Може би това ще е за сега и ще отида до... Всъщност, може би... Всъщност се опитах да пренеса оцепи тук, но не ми се получи. Кой има тук? Кой има?
нищо няма. Да засея малко саплен, викам. Доколкото видите, крипърите са променени. Те няма смисъл. Не сега. Така ще отида взема малко пакля да такова къщичката, тъй като искам да е по-светла. Съжалявам, не съм добър бънхопа. Ето го и бившата ми смешна къща. Трябва да хапнем отново. Така, аз малко мисля да спирам клипа. Вау! Вау, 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 вау! Вау! Може би съм изхубил всички факта. Не. Мисля да взема по-голямата част от фактите от тук. Тъй, сложно така. Всъщност той не си правиш така, извиня. Ама съм просто. И боже, и боже, и боже. Ще направя един стак. Така, ще го вземем и мисля да тръгвам. Тук за една пакота няма да се легаем. Тук овцете ми сигурно. Но ще трябва да ги храня. Така, тук ще ви покажа, че както виждате, къщичката може би е доста масивна. Но какво да направя? Боже, толкова съм бърз, няма по-бърз от мен. Така, и точно заради това, че къщата е толкова масивна, може би ще отнеме много повече. Трябва може би повече факли. Тук ги сложа. И така. Сега нека да продължим. Както виждате, отново имам желязо. Тук трябва да сложат още. И нека да отиваме. Така, тук ще го разрушим. Добре, обмислям да си направя тъпи стълби, защото почна вече да ме омръзва да шпея да правим отново и отново и отново. Значи, ако ще спавам горе, да го правят. После като ми правят тащата, ще е год. Значи, доколкото аз представям къщата, тя ще се получи горе-долу яка. Като песента на Пики Гален, ти горе-долу, готвиш ли добре, ти горе-долу. Те не съм добър певец. Така, какво може да направим? Да, стълбички може да си направя. Така, сега ще вземем стълбички. Не знам какво направя толкова много. И така, да се направим стълбата. И ето и ние. Така, вече е малко по-готино. Така, тук има 11 камък. И така, хора, мисля така да завърша епизода.
Значи следващия епизод ще съм... следващия епизод може би вече проекта ще е готов, но не знам дали ще е обзаведен. Така, какво да направя? Може би ще ви направя това, което не ще видите. Желязото ми тук ли е? Но няма скапано желязо. Бре, трябва ми 2 желязо май беше. Ще взема ту и сложа тъпото желязо. 2 желязо ми трябва, ще изчакате малко. Въглищата ми свършват, което е на зле. Без това желязо трябва да се отпече. Така, сега да продължим с камъните. Така, хора, нещо, което ще ви кажа е, че има един проблем. И той е... Така, че спокойно взимам вълна. Както да ти пуска по 2 вълничка. Да. Вземам. Сега да ги нахраним. Това сега ще да иде. И ето много малко. Казах, че в следващия епизод ще съм премахнал тук. И хора, мисля това да е края на епизода и чао от мен.